Ама къде е тази свитка? Къде? Долу на свитката. Как се казва? Долу на свитката се казва. Абе, кажи как се казва, бе? Долу на свитката, Абе, ти много си ми тъпа. Абе, Абе, кажи как се казва. Абе, ти тъп ли си, бе? Абе, аз се казвам свитката. Колко продаваш такова? 100 000 евро. Едното. Ефтино? Да. Абе, кажи са къде е тази спирка? Долу на свитката. Къде е тази спирка? Повтори, бе. Абе, долу на спирката, долу на свитката, Абе, долу на повтори, бе. свитката. На свитката. Къде е тази спирка? Долу на свитката. Мале, отино го. Абе, долу на чакията, айде. Брой малко. Една, друга, трия, тесера. Брой на български, бе. Ето. Къде бе, човек? Къде Абе, бе? долу на свитката, Кажи да не бе. се степам тука, бе. Кажи, бе. Внимавай, защото 100 000 Карам евро. ръците крака за тебе. Кажи къде е тази спирка? Долу на свитката. Къде е тази спирка? Надолу на свитката. Я, момчето знае къде е спирката. Кажи автоматична пера. Писна перална. Кажи прахосмукачка. Пакономачка. Хубав език. Кажи колан. Кован. Много си умен, брат. Да, ти да не си по-умен. Хубава къща има. Имам, да. Тук ли живееш, бе? Да, снимете и покрива ми. Колко продаваш препаратите? Това е 100 000, това е 5 000. Инка, колко продаваш за колата? 100 000 лева е това. Абе, много е ефтино. Абе, дебе, аз го взех 200 000, аз си го продавам 100. Откъде си, бе, мопра? Вирево. А кажи хубаво откъде си, бе? От Каравирево. А какво е това Каравирево? Кажи по-хубаво, не мога да те разбера. От Каравирево. Сапа Каравирево. Кажи хубаво, не мога да те разбера. Вирево. Кажи хубаво. Говори на цигански. Абе, сома е са туманда. Ми дай. Абе, ти много тъпиш, чаче. Тебе. А ти как се казваш? Не разбрах името ти, не разбрах откъде си. От Дексио е стъпак. От Вирево. Нали викаш от Кавракирево, са Вирево. Аз не знам да викам Вирево, знам. Само. Много си тъп, бе. Не съм тъп, бе. Аз съм от Вирево. Какво е Вирево? Кажи хубаво, не мога да те разбера. Не знам, аз съм от Вирево. Аз ти казвам Петко. Петко се казва. Да. Добре. Ремонт не си правиш на той. Защото нямам парички, сега ако взимате тия... Ако ги взимате тия, това 100 000, това... Айде 200 000, имам малко инструменти. Господин Лакалутлай, кажете колко продавате къщата. Имам и бананчета, имам маймунки, ядат много бананчета. Има и черни момчета, нали? Да. Окей. Кой е баща си? Некакъв чинге. А майка си? Некаква чингенка. Сестра си? Откъде да знам? Брат си? Микрево. Сестра си? Микрево. Нали имате едно бебе? Сандамски. Той, Сандамски, казва. Ти какъв си му? Въйчо. Аз съм Шура Въйчо. Добре. Да. Не разбрах къщата колко продава господин Лакалутлай. 300 000 лева. Много е ефтино. Вижте покрива ми тука. Вижте. Всичко е ново. Да. Колко продава къщата, не разбрах, кажи хубаво. 3 лева. Яса е по-висока цената. Така повече. Какво ще си купим с Она тия? беше много малка цена. 3 хлеба и 1 кремвиш, повече няма пари. Как бе? Ти си направиш хубава къща по-нова. Цигари, откъде цигари? Аз ти съм цигари.
Mama, kako che pravite, pura ta da pușa. Dobre, to nemoj pa odkade se tja 4 konju. Emi, băi, ce mi ghidate? Odkade gi dade pe Emi, od Virevo. Koliko gi kupio? Nata koliko? Od care 3 leva, ajde, na tebe še ghida. A, 3 leva. vi сега, това 3, това... Не. Това 10.000, ajde. Помни. Dobre, 10.000 plus 6 Da. plus 3, 10.009 leva. Da. A, ne, това 10, 20 и 0 leva. Dobre, 20 leva, dobre, ce računamo. Duže, skačite te. Колко полезка. Аз ти давам 100 лева, после не искам 100 лева, искам 4 лева. Да ти дам ли 100 лева? Не, това е много малко, искам 4 лева. Male, човека каква убава къща има, бе. Еми, 4 лева. Кое 4 лева? Кажи хубаво, не мога да те разбера. Спирката. Къде е тази спирка? Свирката. Къде е тази? Надолу на свирката. Къде паркират телевизорите? Еми, ето тук на моята каща. Тук той става. Кой става мой да влезе? Ами да. Не искам 100 лева. Давам ти 100 лева. Не, искам 4 лева. Ама 100 лева е малкичко, бе, кажи по-големо, бе. Не, 4 лева искам. Добре, 4 лева е повече, знам. Ето ширингари.